Голяма част от домашните потребители все по-често започват да използват в домашни условия принтери. Конфигурацията и инсталацията на един принтер може да бъде проста, в някои случаи може да ви създаде и много проблеми. Затова в това видео ще покажем как най-просто и най-лесно може да инсталирате домашен принтер. Първо, трябва да се уточни модела на принтера. Най-често използваните принтери са Hewlett Packard с хубав дизайн, ориентирани приятелски към домашните потребители. Днес ще ви покажа как се инсталира един лазерен принтер Hewlett Packard модел 1020. Всеки новозакупен принтер има инсталационен диск, в който са записани драйверите за самият принтер. Много често обаче принтери се закупуват без инсталационни дискове, или производителят е забравил да сложи диск, или просто няма такъв. Затова eSupport разполага с голяма база от драйвери. Може да отидете на eSupport.bg, секция драйвери, след това да изберете, да потърсите чрез търсачката съответния модел принтер и драйвер, за да стигнете до нашия FTP сервер. След като влезнете в Hewlett Packard LaserJet Printers, може да намерите драйвера за вашия модел. Ето, Hewlett Packard LaserJet 1020. Отивате в секция драйвери и изтегляте подходящия за вас драйвер. Първото, което е посочено, това е един комплексен изпълним файл, чрез който може да запишете както драйвера на принтера да инсталирате, така и допълнителни програми, но неговия размер е много голям, така че ние ще изтеглим просто драйвера, който ни е необходим. Трябва да знаем каква ни е системата операционна, дали е Windows 32 битова или 64 битова. Най-често това е 32 битова. Затова кликаме на този драйвер, сваляме го и го запазваме на нашия компютър. След малко той ще бъде свален и запазен. Голяма част от принтерите при голяма част от принтерите трябва да се следват определени стъпки при тяхната инсталация, драйверна инсталация имам предвид. Тоест, принтера в началото, когато стартираме файла, ето, стартираме файла с драйвера, принтерът трябва да бъде включен само в мрежата, т.е. да бъде включен само захранващият кабел. Самият принтер не трябва да бъде включван към компютъра чрез USB или серийния кабел. Ако забравим и бъде включен принтера чрез USB кабела към компютъра, в много случаи се получават проблеми
не може да инсталираме, дава грешки при работа принтера и това би довело много главоболия на потребителите. Инсталирайки драйвера, ще ви бъде зададен въпрос дали сте включили принтера към компютъра. След този въпрос вие трябва да включите принтера чрез USB кабела към вашия компютър и след това ще излезне едно балонче отдолу, в което ще ви покаже, че драйвера за съответното устройство е инсталиран. Натискате бутона Finish и би трябвало всичко да е наред. Ето, излиза съобщението, че е намерен принтер Hewlett Packard LaserJet 1020 и той вече може да бъде използван и готов за работа. Благодаря ви за вниманието.